Здравейте, приятели! Вие сте с най-новата ни рубрика на Съмес доктор Николай Георгиев. Тя се осъществява с любезното домакинство на сдружение Аз Букари, които предоставиха своя офис за днешното ни предаване. Надяваме се тази рубрика да бъде доста интересна. Нейната цел е да показва хора, които имат житейски проблеми, да обърнем внимание на нещата от живота, не само да се съсредоточаваме върху политически теми. На крайно време вече журналистиката да почне да върши работа и да отразява конкретни и реални проблеми на хората. Затова именно днес сме поканили един човек, който прави опити да бъде учител по математика, но вместо да получава разбиране и съдействие от страна на институциите и училищата, защото те между другото непрекъснато се оплакват, че не им достигат учители. Точно. А сега в един момент при нас идва човек, който има опит като учител, има образование като учител, но въпреки това, че ушки ми се търсят учители, той не може да си намери работа като учител. Представете се с няколко думи на нашите зрители, разкажете накратко за вашия проблем, с който сте се сблъскали. Да, казвам се Атанас Гърцев. Учител съм по математика, завършил съм Пловдивския университет с Паисий Хилендарски с квалификация. Така, от януари месец съм в град София, преди това живях в град Стара Загора и преподавах в училища, съответно в три училища в град Стара Загора. Сега от януари месец ме приеха на работа по заместване в Националната гимназия по транспорт и енергетика, където работих 2 месеца. Впоследствие започнах да подавам документи за кандидатстване за учител по математика в няколко училища, те са доста на брой даже. Само да кажем, вие намирате информация от сайта на точно така регионалния институт образование, където са задължения да публикуват обявите за работа. Да, държавно общински училища. Така, доста странни неща се получават напоследък и предполагам, че много учители просто не желаят да коментират тази тема, а трябва открито да се заявява, че в момента състоянието за приема на учители е под всякаква критика. Казвам го категорично, защото на гърба ми, зад мене, стоят няколко кандидатствани в опит поне да отида на интервю. Така, много странно е, при положение, че имам отлична диплома и квалификация, освен това съм работил в училище. Имате опит. Имам опит. Най-странното е, че в няколко часа дори не бях допуснат до интервю. Много странно, при положение, че като бях на интервю, например в 118 училище, имаше 25 кандидати за едно място. Това, че няма кандидати, няма учители, не е вярно. Така, това е която заблуда, между другото, доста медии така въртат тези популистски изказвания, че няма работа за учители, че виждате ли колко било трудно да се намери, нали, някой желаещ да бъде учител, което съвсем не е вярно и по мои наблюдения и убеждения. Даже вие казвате 25 човека, аз веднъж бях на едно интервю за работа като учител, просто така пробно отидах да видя как стоят нещата, имаше над 40 човека. Така че дори 25 човека са малко тук за София. Да. Още нещо. Значи всичко е формално. Интервютата, които се провежда с преподавателите, аз нямам думи просто да кажа точно тази формулировка. Чиста формалност. Чиста формалност. Убия номера. Което е погрешно. Има високо квалифицирани преподаватели, които имат желание и удоволствие като мен. Аз имам, как да кажа, любов към тази работа. И ми доставя удоволствие да преподавам. Това някак си е на заден план да видят комисията. Примерно, явявам се интервю, моето желание и моите така амбиции са да, ако има повече последователи учители, да променим подхода при избор на учители. Не е нормално да ми задават един въпрос, кажете нещо за себе си. Това се провежда интервю в 118 училище. Не само там. Тоест те нямат никакво желание да разберете вие какво може да правите, какво именно не може да правите, каква е вашата квалификация, просто формално провеждат някакво интервю. И това е повсеместно. Мога да го заявя категорично, при положение, че няма практически занятия с кандидатите, да се види
Ето, дават, да дадат един глас, да видят, да ми дадат една тема, аз ще я разработя, да видят отношението, метода ми на работа и така нататък. А другото нещо, което е, освен практическите уроци, няма психологически тестове. Аз мисля, моето мнение е такова, че ако има наистина подбор на добри преподаватели, нещата с една стъпка ще се качват и ще се развиват по-добре за нашето образование, защото е много важно наистина да има критерии. И то наистина критерии, за да може да се подбират качествени преподаватели, който е основен елемент в преподавателската, нали, като цяло за образованието. Да, това да го кажем на вниманието на училищните синдикати, които доста добри пари усвояват, пък не виждам реално каква дейност вършат, да разберат, че има проблеми с назначаването на учителите, не само да викат няма хора, ами да, така, да погледнат реално проблемите на един човек като вас, който има, пак повтарям, квалификацията и желанието да работи като учител. Твърди се, нямаме училища, а в един момент после оказва, че от тези конкурси за учители масово са за наши хора и момчета. Защото аз не виждам друга, нали, не виждам друга възможност да ви поканят на интервю с този въпрос, кажете нещо за себе си, едва ли не въпрос от лексикон да попълвате. Ще дам друг пример, ако може. Да. В Трищо Соло кандидатствах, Александър Стамбулински. Значи, там пък се очудиха как така, защото аз имам инженерна специалност, как така, откъде на къде аз от инженер ще стана учител? Може ли да ми обясните, така ми попита една от помощник директорките, да ми кажете, само един въпрос ще ви задам. Защо имате желание да сте учител, след като имате такава хубава специалност инженер по автоматика? И аз си казвам, госпожо, то за мен е удоволствие да преподавам и затова искам да бъда и занапред в сферата на образованието. Разбирате ли, на тях, ама не, инженерната специалност е много по-доходна. Значи, тук не се вижда същността на един преподавател. Това, че има любов, че има удоволствие и това, че може да покаже много и да даде на образованието. Това е много важно и аз така твърдя, че според мене, както и вие го казахте, господин Георгиев, назначават се учители формално с връзки. Връзки. Това е истината. Връзкарството и шуробаджанасината са доста добре развити. Аз съм запознат там и с конкретния метод как се осъществяват тези връзки. Просто когато трябва да назначиме нашето момче или момиче на работа, когато се обявява този конкурс, там обикновено се записват, да кажем, както вие сте примерно кандидат за место за учител по математика, обаче нашето момче, нали, много не разбира от математика, но май е завършило, нали, знае френски, завършил е курсове по френски, там се записва в конкурса, че предимство има кандидата, който знае френски. Нали, то формално не ти трябва нищо, за да преподаваш математика, да знаеш френски, защото ти ще преподаваш на български. Нали, но формално се записват такива изисквания, точно както става в обществените поръчки. Формално изискванията водят към точно едно определено име, което е нашето момче. Нали, да не говорим, че конкурсите за учителски директори, там е вече много често стават по политическа линия. Сигурен съм, че поне 90% от директорите в училищата, да не ми се обиждат, но там конкурсите така се правят, че общо взето по политическа линия се разпределят и там има формула за разпределяне на директорските места, защото няма какво да се лъжиме. В училищата има доста изгодни обществени поръчки, които обикновено минават през конкретни фирми. Отделно вече излезнаха и журналистически разследвания, примерно за доставките на храни за училищата. Това се появи и по вестниците, го имаше примерно лято, когато една маруля струва 20 лева, училищата я купуват за 2 лева. Нали, явно тук става разпределение на комисионни. Но аз ще ви помоля да разкажете конкретно и за тази жалба, която сте ни донесли, нека да покажем до регионалния инспекторат по образование, която касае 140-то СОУ Иван Богоров в град София. Разкажете ни как се стигна до писането на тази жалба и как получихте, вие в предварителния разговор ми казахте, и обаждане след това от директорката на самото училище. Така. Тази жалба е относно недопускането ми на интервю за работа. Ето, може конкретно да кажете, да, и датите, на които е било се случило, защото има едно доста интересно разминаване. Получи се натрупване, значи
От моите наблюдения, тъй като аз кандидатствах и в други училища, разбира се, и също не бях допуснат на интервюта за работа, например в 18-то СОУ, в 32-то СОУ и в 125-то СОУ. Ето, накратко да кажа. Да. Нали, съвсем накратко, тъй като в сайта на Регионалния инспекторат по образование град София има обяви за работа за учители. Там има и дати за прием на документи и дата за събеседване. На 24 октомври главният учител прие документите ми за кандидатстване. Тя заяви следното: ако бъда одобрен по документи, ще бъда уведомен да се явя на интервю. На 28. Но тъй като нямаше обаждане, аз прецених, че да се обадя на следващия ден и да попитам защо не съм поканен на интервю. Отговор от представител на училището беше, че комисия, която е назначена в училището, е преценила кои кандидати да бъдат допуснати на интервю. Много странно, при положение, че аз имам отлична диплома, че при положение, че имам трудов стаж като преподавател по математика, защо не ми се обадиха, поне да ме поканят на интервю. Само тук да вметна, представете си, уважаеми зрители, ако се явява, вас не ви допускат за интервю, при положение, че имате опит. Ами аз си представете, един млад учител, който няма опит, сега е завършил, той няма никакви шансове. А също време говорят, трябват ни млади учители. Еми, човек с опит, който е преподавал това нещо, с отлична диплома не се допуска дори за интервю. Какво говорим ние за млади учители, че търсим? Да, значи това, което в момента се опитвам да направя, е да може повече учители да приемат това нещо и да ми съдействат един вид, за да може да се промени това нещо. Моята задача е такава. Например, писах, че е редно да се разпореди проверка в горепосоченото училище на базата на кои критерии не съм допуснат на интервю за работа. Естествено, заведена е молбата в Регионалния инспекторат по образование. На следващия ден пък, тъй като аз им се обадих, че ще подам жалба, така както да бъда коректен, нали, заради това, че не се допуснат на интервю. На следващия ден ми се обади директорката на училището, която ми каза, че може би е станала някаква грешка, ако може и поискам, имам желание да дойда, тя ще ме приеме и така нататък. Аз прецених, че е редно, след като съм подал жалба, да се направи проверката и чак тогава да, евентуално, ако има така желание, да отида на интервю. Тоест, това, което аз съм написал, аз не мога да си променям нещата. Очаквам отговор от Регионалния инспекторат по образование. Само един друг метод, вие ме подсещате, да кажа, че когато вие сте си подавали документите и не са ви искали тогава да подадете медицинско и свидетелство за съдимост, сега е твърде вероятно училището да се оправдае с това, че видите ли, понеже той не е дал тези документи, защото аз съм си патил от такива неща, видите ли, той не е подал, нали, медицинското и свидетелство за това, затова ние не сме го допуснали и по този начин да се оправдава, това е често срещната схема за измиване на ръце. Обаче, забелязвате ли, с вас ние си говорим за едни такива изпитани схеми, т.е. това са неща, които не са от вчера и от днеска, продължават с години. И затова наистина е хубаво да показваме такива случаи като вас, за да видят хората, че има такъв проблем, не само да се повтаря това нещо, търсиме млади учители, търсиме такива неща, нали, търсиме хора, които да едва ли не ние ходим и ги молим да стават учители, обаче те не искат, няма такова нещо. Това е, пак казвам за втори път, на вниманието на Министерство на образованието и на учителските синдикати да оказват натиск, точно така, и да искат ясни, точни процедури и да се дава възможност най-вече на млади хора без опит да бъдат учители. Точно. Ето, ние днеска виждаме човек, който има желанието, има специалността, може да преподава, но очевидно на вас не се пречи, защото трябва да се назначи някое така, наш човек, нали, по шуробаджанашка линия. Както обикновено много често става и при обществените поръчки, прави се нещо с цел точно определен човек да стигне до него. А другото, тези конкурси, за съжаление, до голяма степен се оказа чисто формални. Аз пак искам да покажа вашата жалба и да призова повече хора като вас да не се отчаиват. И извън София. Да, извън София. Там е същата процедура. Същата процедура. Същите хватки са това.
тази ние говорим за едни схеми, които са доста добре изпитани, да подават жалби, сигнали и до медиите, до регионални инспекторат по образование, до Министерство на образованието. Не само да се стоят на топо в офисите и да получават никакви заплати. Нали, аз като се обадя да ги питам, знаете ли за някое събитие, се оказва, че те от медиите научават за събития и за проблеми, които ги има в образованието. Вместо те да ни дават информация, се оказва, че ние, журналистите и медиите, към тях подаваме информация. Да си знаят много добре, че ще бъдат подавани жалби и сигнали до Министерство, до регионален инспекторат, така че да не се правят на окапани от пепелянка. Значи, благодаря ви за днешното участие. Това беше в първото предаване на съвмест с доктор Николай Георгиев. Специално искам да благодаря на председателя на сдружение Азбокари Цвета Кирилова с нейното любезно съдействие и с съдействието на целия екип на сдружение Азбокари се реализира това предаване и да се надяваме те първа да показваме проблеми, но ще показваме и решаването на тези проблеми. Ще задаваме въпроси, ще отиваме на място, в училища, в институции, в министерства, за да не само да показваме проблема, но и да търсиме решаването на този проблем, което е и функция и задължение на журналистите. Благодаря ви за нещо.